Здравейте! Намираме се на мястото, където става най-голямото земетресение в София. Това е епицентъра на земетресението. Това се случва през 1858 година и тогава жилищният фонд на цяла София е почти в 80% разрушен. Много силно земетресение. Мястото е Овча купел. Това е банята на Овча купел, която в момента се реставрира, защото ето в такова състояние е била, както личи от снимките, и нейната реставрация е почти изцяло завършена. Тогава, когато става земетресението, на това място избликва топъл извор, който местните започват да го наричат Жешката вода. И с течение на времето се оказва, че тази вода е лековита. Затова и създават през 1930 година тази баня, а на гърба на банята сега ще видите, че има болница, която също използва минералния извор, луга използва и много успешно се лекуват там хора с гръбначни проблеми, с проблеми на опорно-двигателния стълб. Ето това е болницата и тя си функционира, действаща и до този момент. Довиждане и приятен ден!